Министър Николина Ангелкова откри българо-руски бизнес форум в областта на туризма. Събитието се проведе в известен столичен хотел, а на него присъстваха стотици представители на бранша, които запълниха всички места в залата. Специални гости бяха премиерът на Руската федерация Дмитрий Медведев, както и българският му колега Бойко Борисов. Министър-председателят на Русия Дмитрий Медведев благодари за топлото посрещане от българска страна и заяви, че всички мероприятия са били организирани на много добро ниво и всяка негова визита у нас остава в него прекрасни чувства. Медведев разкри подробности около туристическия поток на руснаци у нас и този на българи в Русия. Има интересни неща, ще ги кажа, които може би вие знаете, а някои от тях може и да не станете. Това, че около 500 000 руски туристи всяка година идват в България, това е известно на всички. Значителната част от тези гости, гражданите на нашата страна, имат недвижими имоти на крайбрежието, според различни преценки до 300 000. Разбира се, туристите ги привлича перфектен климат, добра туристическа инфраструктура срещу разумни пари и хотели, и плажове. Сигурност, която също за туризма е много важна черта. С една дума, тук са зададени всички условия за добра, пълноценна почивка, включително с деца. Сега за много от присъстващите ще бъде неочаквана информация. Българи също ходят за почивка в Русия. Те не са толкова много, но идват. Общият туристически поток в Русия расте. Както ми написаха тук в документа, през последните 5 години той нараства с 1,5 пъти. По-нататък също неочаквана информация за мен. До 56 милиона души. Тук можем да сложим точка. Така или иначе, тази цифра е малко по-скромна. Тя е около 50 хиляди. Но така или иначе, значителна част от присъстващите тук наистина разбират, че и в Русия има какво да предложи. Това е опит от големи събития, Олимпиадата, световното по футбол. Има традиционни места, където идват гости. Им предвид не само столица на Москва, Санкт-Петербург, Сочи, но и много места, където природата е доста дива и където може да получите незабравими впечатления. Българският министър-председател Бойко Борисов заяви, че не трябва да се разделяме на русофили и русофоби, а да гледаме националния си интерес. Той добави, че въпреки санкциите срещу Русия, ние имаме добри прагматични и работни отношения с братския ни народ. В тази връзка те са обсъдили възможностите за пускане на два ферибота Бургас-Новоросийск в Черно море. Снощи кмета на Бургас с колегата Медведев говорихме за ферибота Бургас-Новоросийск, защото близо 500 000, освен туристи, които надвишават 500 000, имат други пък, които имат жилища в България. И един подобен ферибот ще им дава възможност да идват с автомобилите си, да си карат по къщи на кощета и обратно. Би улеснил доста туризма. Конкуренцията действително в този сектор е... Нека да използвам по-дипломатичен израз, даже коварна на моменти. Това, което обсъждаме с министра на туризма, с Сдружение на общините и според мен можем да го направим, за да удържиме на конкуренцията на Турция, на Гърция, които дотират чартерите за организирани туристи, да направите една сметка точна, тези, повтарям, които са организирани туристи, за да можем да подпомогнем бранша. Защото имаме и зимен, имаме и летен, имаме и голф туризъм, имаме и какво ли не, ловен туризъм, където всичко това може да се направи. Борисов завърши изказването си с типичния за него хумористичен стил, но премиерът на Руската федерация Медведев не му остана длъжен. Ние пък се гордеем с това, че имаме стабилна валута,
здраво вързана с еврото, което ни прави пък много прогнозируеми за всички други сфери на бизнеса в икономиката и в другите ви инвеститори, които са в България. Приравняването на лева към еврото има една друга хубава валута, китайският юан. Може би в тази посока би могло да се работи и пазарът там е огромен. Желая на всички ви успех!